Чакай, в metalgplay.bg има коледни намаления по случай празници, така че ако искате да се възползвате, отидете в сайта им, линк за него ще има в описанието и ако искате да ми подкрепите, може да използвате промокод КОРАК за 5% отстъпка на всички продукти, дори да са намалени, така че да, така ме подкрепите страшно много и също така получавате процент отстъпка. Така, какво става, хора? Набързо искам да кажа, преди да започне с клипа, искам да обявя победителите за 3-ти минти пиках скоро. Първият победител е от Facebook Ангел Кариев с никнейм RIP, така че честито на Ангел Кариев, той е първият победител от Facebook giveaway-а. От YouTube giveaway е Георги Бояджиев, който е с никнейм Mr. Hedge от BG, така че честито и на него за Мити Пекак Скода. От Instagram победителя е Стефан Кирилов 04, така че честито и на него. Пишете ми момчета където иде в Instagram, в Twitter Messenger, аз ще ви добавя. На Стефан ще му пиша в Instagram, така че да. Mr. Hedge от BG ще го добавя и другото момче също ще го добавя, ще ви добавя тримата, така че гледайте си и Инстаграма и Епика, ще ви добавя всичките честите на победителите, ще можете минти PKX giveaway, така че спокойно и да, сега приятно гледане на видеото, чуваме се. Моля да ти викам Румба, бе, по прякор. Отворих. Ай, качай се. Ще ти викам Румба по прякор, нали? Няма проблем. Не, викай ми откачен, брат. Викат ми откачения. Ааа, добре, откачен, айде. А теб как ти викат? На мен ми викат жълтата книжка. То? Ми, що ти имам жълта книжка? А, жълти зъби имаш? Аз викам заради жълтите зъби, ти викат ей. О, колко е тъп. А, не, мия си ги аз. Даже вчера ходих на заболека, тъкмо да ме махат кариес. А, ужасно. Болеш ли? А, не, аз съм свикнал да ме бият. Да ми оправят кариес. Искаш да ти покажа аз какво обичам да си бия по някой път? А, не, молец са. Дай да отим да вършим работа. Е, виж кой имам тук аз. Къде бе? Е, виж там в джобчето ти го сложих. Една спринцовка. Ааа, разбирам. Викаш по тънката правиш. Тя ми върни тази спринцовка, че куките, ако ти я видят. Майко! Я виж, давах ти Виктор. Къде ще ходим, братче? Ти кого занимаваш сега? Ами аз съм миньор по принцип. Ти? Кво бачкаш? Абе, тук там е бакшиш, тук там е дилър, тук там е по проститутки се занимавам и така. Викаш от всичко по-малко да пробваш. Викаш, кое е ковни най-добре, че него ще се захванеш, или? О, разбира се. Ми дай да отим да свършим някаква работа за кинти, бе. Откачен искаш, айде. Може, ти Foodpanda искаш ли да се занимаваш Foodpanda малко? Foodpanda? Ти нещо дебел ли ме наричаш, не мога да разбера, или? Панда ли ме наричаш? Foodpanda, бе, той е да разнасяш кюфтета, кремверчета, каквото решиш. Абе, като кака кюфтета, кремверчета, дай да минем през магазина да купя малко храна, че нещо моята свърче, ватко и... Аре, дай тук ще читай, какво имаш, бе? Виж го тос. Как това гледа? Белия. Това нещо много ме гледа, бе, откачен. Е, ти кой гледаш, бе? Ти знаеш аз кой съм, бе? Ха, ай ще го оставя тоя път. Дай да ходим. Имаш ли нещо храна, нещо? Имаш да ми дадеш, че... Имам, аз мога ти дам едно ши... Нещо огладнях човек, пък докато стигнем до магазина, направо ще таковам. Дай малко, че направо не се издържа човек. Така, знаеш какво? То се стая маска, майко. Майко, далеч от него. Какво е? Как се е, братле? Е! Маска, как се е, братле? Здрасти! Ти що си с маска, е, момче? Ще да са маха нещо, исках да я махна тая маска. Ай, ти аз кучи, че имаш комар, бе, брачет. Да не те удари един плесник да го убия аз. А, махна се.
И какво имаш маска, а? Голям ли си като имаш маска? А? Добре. Добре. Ама гледай да я махнеш тази маска, защото полицаите ако те спрат, брачет. Да, бе, тук спряха един приятел, ва, те направо... Пряха наш човек, бе, брачет. Как се казваш ти, бе? Как се казваш ти, бе, маска? Тоти Филипинов. Тоти Филипинов? Да. Ти да си от Филипините нещо, бе? Ами, откъде си, бе? Ти нещо игнорираш ли, мая момче? А? Ало? Стая го да си ходи това. Ай, спряха латка, днеска латката, един човек с маска. Латката промба. А не обръщай малко на моя човек. Малко биречка пи и така. Не бе, такъм, не се разхождайте да с маска, господине, че... Ами имам 12 долара, трябва ми... Той... А, извинявай, ти как се казваш, бе? Аз как се казвам? Дени. Денис. Денис, давай, имаш някакви схемички да развъртим, братле? Схемички? Някакви къси, някакви кинти, нещо. Знаеш? Сещ се? Сещам се, ама нищо. Мисля, че... нямам. Нещо късо няма ли, бе? Дадеш номера си и после да се обадя. Еми, може да го измислим, да. Чакай само малко. Откачен? Да му дадем номера на момчето, ако има някаква схемичка да я разтъкаме, а, или? Еми, добре, брачето, ти му дай твой номер, ако искаш. Абе, знаеш какво, айде ако се засечем някой път, ще го измислим, окей? Okay? Запиши ми моя номер, ако искаш. Да. Записваш, а? 353 Теренци 9850. Повтарям, 353 Теренци 9850. Пикат ми лудия, бро. Готов си. Тъй, че ако има нещо, ако... Да, да. Добре, добре. Айде, братчет, къде тръгваме се? Не ги чета много. Абе, тия гуми откъде си ги взела, шефе? Че съм ги виждал на много скъпи места, ма, а, или? Да, от магазин за гуми. Ааа, логично, да, логично. Айде. Аз съм хакер, да знаеш, хода тук по компютрите пипам, така че... Ааа, програмист ли си, бе? Е сега тук едни вирусчета са пуснали в града и хода, гледам по мрежите на електронните мрежи, какво се случи. Пази се от Тоня там отзади, че нещо върти схеми отзади е това там. Да знаеш, че има сериозни проблеми тук сега. Спряли сме гаражи, магазини и така нататък. Много сериозен вирус има в града в момента, върлува. Да, разбирам как е. Нали ти казвам, шефе, то отзади където те сбяват, ако сега нещо ми е съмнителен, следва на тук някакви работи ни говори, да внимаваш, да се пазиш от него. Кой бе? Кой ви следва? Кой е съмнителният? Ето отзаря там. Че пръста ми е щупен, мога да посоча. Няма такива... Кой си с бялото кола ли бе? Пръста ми е щупен, не мога да го посоча. Так му го гипсираха. Кой? Е, там оня. Не, няма проблеми бе, да бе. Фантазира си момчето. Мисли за някакъв известна личност тук и... все който го преследва, го преследвал, всеки който зад него го преследвал, не знам. Така че ние да ходим да бягаме, че трябва пари да изкарвам бата. Един доктор, трябва ли ви пренцовки някакви? Мога да възнамде с пренцовки. Да, за болница. Мисъл, такова произвеждам... една фирма работи и ако ви трябва да вземате кръв, такова с пренцовки имам някакви. Полицай, дай някой тази може да се хенцират. Знаеш ли къде е туалетната? Най там, господин полицай. Напред е само. Откачен? Ти наистина си бил откачен. Полицай до тебе, ти му говори за спринцовки. Кво правиш, бе? Карай, те медиците, знаеш колко такива имат. Аз... Не бе, полицай беше там, бе. Полицай. Полицай. То този полицай го познавам аз.
Знаеш какво подкупно копиле? За храна трябва да минем. Храна ли? Да, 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 дай да минем през магазина. Пак ли огладнява е семе такова? Е. Е, ще е гладник аз. Айде да ходим, ай. Откачен, ти нещо обиждаш ли маса? Абе да те питам нещо. Чакай, чакай, братчет. Те слушалки. Рочо ли ги държиш на главата? Мане? Ай, викам те слушалки, да рочо ли ги държиш на главата? Моля? Я пак! Нещо, искаш проблем ли бе, откачен? Айде да влизаме в магазина. Той ми бутна... Що ми бутна шапката ся? Абе, то пак не е заредил магазина, ако прави то... Пак празен. Ще се, ей. Паляк. Да... Да вземиш да заредиш... Не ми викай. Вземи заради тоя магазин. Прачет! Братчето се спа. Ай, братчет, куките идват, бе, давай да бягаме, бе, братчет. Ари, бе, куките идват, бе. Купих ти храна, стади. Давай. Та, братчет, 1200. Толкова бяга. Ама... Е, сега. Е. Ко правиш ти, бе? Какво правиш ти, бе? Мале, добре ли сте, добре ли сте? Какво правиш, бе, мой? Чакай, че ме. Мале, той го преби той. Ей, аз съм... Ей, ела тука! Ей, ей, ей! Къде напиш нас, бе, брачет? Чакай, ела, бе. Ти кого ще удръж, бе? А? Не, бе, не са... Кого ще удръж? Той е... Ела... Ти кого удръж, бе? Заправиш и там се изпара и... Кого удръж ти, бе? А? Тя да издикаме ли полиция или ще ни даваш къси кенчи? Бе, бе, аз стой тук сега. Кого ще правим с това сега? Кого ще правим с това сега? Кого ще правим с това? Чакай, Спасе, чакай. Кажи сега, кого правим? Дай да измислим нещо бързо, че... Подписваме ли двустранен протокол? Чакай, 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 не дей да бързаш. Дай да измислим нещо тук, че да нямаме проблеми, окей? Давай, ама давай, чакай, пари имаш ли, има пари проблеми, имаш ли, браче. Пари имаш ли? Няма много, имам така едни 100 долара. Колко имаш? 100 долара? Лъжиш ма в момента, момче. В момента те щети, които ми прецени на ладата. Първо, че... Първо тая кола, доколкото виждам, е била сигурна на този собственика тук долу. Първо, че го свали това. Те изкара от колата. Първо, че го уби това човека. Добре, ще извикаме полиция ни. Абе, моля, дай да извикаме полиция. Как полиция? Ай, стига, дайте да измислим нещо. Колко пари? Ти ще... Брак ли ще предлагаш, братчет? Ко правиш? Абе, упражнение правя като пиша. Дай да измислим нещо бързо. Колко пари имаш, казах? Кажи ми истинска цена. Е, имам 100 долара тук сега в мен. 100 долара... Дай, давай ги и... Давай ги и да са... Нищо не е само. Давай ги, на мене ми ги дай. Как ще ви ги дам? Дайте поне 20 да ви дам. Давай, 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 100 долара, бързо. Ти лут ли си тази лада ремонта, знаеш колко ми искат, бе, братчет? Колко е тази лада, частите ми са покупали? Да, 70 долара ми отива, 30. Чуваш, ко ти кам, бе, аз няма спора с тебе, давай парите, бързо. Не, не, аз викам полиция, няма стане, бе, братчет, спаси. Давай, давай, давай. Викам, викам. Без полиция, как, чакайте. Аз извиках вече. Ала, давай парите, лани, чува ли, бе? Ми, трябва да измислим нещо, брачет. Трябва да измислим нещо сега. За той, за щупения ми дроп дед, малодаря. Аз как ще го лекувам сега? С какви пари? Как? Щупен дроп. Ко правим сега? Кажи сега, ко правим? Ладата на братчета, щупи дроба ми и скърти, ко правим сега? Я звъни на нашите хора там, вътрешните. Звъни на нашите хора да го оправят това. А не звъни, не звъни. Това май не знае с кой си има работа тук. Кой сте ли? Абе, ти нещо много смело ми говориш, ма, а? По-спокоен. Просто искам да знам...
Виж, ау, горкият човек, видя ли какво направиха? Виж, крака му щупиха, гледай. Виж какво стана така. Ето, то си нещо, нещо му се доспад. Абе, брат, ти що правиш такива, що правиш такива глупости сега така? Удраш, тоя удраш, блъскаш така, владите, удраш мене. Так, брат. Нещо не му слуша главата. Да бе, аз съм такия дне. С братче да така сме опукали по цяло заведение, направо да не ти прекалам какво се случи. Вземи заради то магазин. Да. Малко моя братовче, той се казва Спас. Тук не е добре с нервите някой път и добре, че го спрях тук, иначе ще да стане. Да, да, направо на ма изнерви. Удари ма без. Колата е. Тази кола е крадена, кой е карал тази кола? Е, това му. Ами господина с бялото, който обвинявам, ние двамата с Спаса тук с оранжевото. Да, бяхме в ладичката. Отивахме да се преоблече, защото приключи деня тук работното време му приключи. Добре, може за малко точно. Господине, вие как, защо сте карали тази кола? А, какво направя, братчет? Братчет, внимай малко. Не го видя ли? Братчет, това на подхода. Братчет, леко, че това се спъня. Братчет, не знам. Той е търте, не знам какво става. Братчет, дядо ти пак се напива.